Добро утро от слънчев и все още гостоприемен Лондон, но за съжаление този град е просто спирка за моето приключение. Приключение, чиято крайна точка ще бъде Манчестър, където на 20 септември ще се играе матч 242 за историята между Юнайтед и Челси. Каква по-добра възможност от това в този магазин Classic Football Shirts да се опитам да намеря нещо, което е свързано... нашите приятели. I didn't find Sophia. Какво по-добра възможност да се опитам да намеря фланелка, която е свързана с българския футбол. Български отбор или фланелка на националния отбор. Classic Football Shirts е световно известен търговец на дребно, специализиран в автентични класически, редки, винтидж, официални преиздадени фланелки, актуални сезонни, както и тренировъчни облекла и аксесуари. Основана от фенове за фенове, платформата се е превърнала в най-голямата онлайн колекция от футболни фланелки в света. Уебсайтът разполага с над 100 000 артикула на склад, обхващащи десетилетия от 70-те години на миналия век до наши дни. Супер як шърт на Юнайтед с кантона. Динамо Загреб, това е интересно. Компанията подчертава своя ангажимент към автентичността и проверката на всеки артикул, което е в основата на техния бизнес модел. За съжаление, след половин час прекаран в този магазин, не намерих нищо свързано, което да ми напомня за българския футбол. Надеждата ми остава, че ще имам възможност в деня на матча между Юнайтед и Челси, посещавайки Националният исторически футболен музей на Англия, да видя и да попадна на артефакт, който е свързан с историята на българския футбол. Разхождам се в квартала, където се намира стадиона на Манчестър Олд Трафорд. И бях предупреден от няколко мои приятели много да внимаваме, защото върлуват опасни банди из този квартал, джипчи и всякакви криминали. И с моя брат Генов, с който пътуваме, очакваме да видим съдбата какви премеждия и изпитания ни е подготвил. Ето ги тези легендарни канали, които са създадени, за да може да се обслужва бизнеса в Манчестър. Строителството на Манчестърския корабен канал е забележителен инженерен подвиг, продиктуван от силна икономическа необходимост и желание за независимост в края на 19 век. Основната причина за построяването му е икономическото доминиране на пристанището на Ливърпул и на железопътните компании, които чрез високи такси, забавяне и нелоялност контролират транспорта на суровини и стоки до процъфтяващия индустриален център Манчестър. Каналът е построен като 58 км воден път, който превръща Манчестър де-факто в третото най-натоварено пристанище в Обединеното кралство. Интересно ми е с приближаването към стадиона, дали
има графити и маркиране на територия. Така както е в Германия, в Италия, в повечето футболни градове. Херта Берлин. Началото на Траффорд парк. Абе, леко ми е тягостно. Цяла Англия така. Потискаш такова. Само за пиене. Да. Сега ще дарим един-два ела. Тук на Аякс са лепили. Манчестър Юнайтед Полска. Нека фен клуб на Манчестър Юнайтед и Манчестър Юнайтед Полша. Red White Army. Но не е Red Army. Легендарната групировка на Манчестър от 70-те, 80-те години. Групировката добива популярност в средата на 70-те години, особено през сезон 74-75, когато Манчестър Юнайтед играе във втора дивизия на Англия. По това време те пътуват из цялата страна и често създават проблеми. Тяхната репутация и склонност към насилие допринасят за въвеждането на огради по английските стадиони. Членовете на групировката понякога са наричани мъжете в черно, заради склонността си да се обличат изцяло в черни дрехи. Бандата участва в множество ожесточени сблъсъци с други известни хулигански групировки като Intercity Firm на Уест Хем, Челси Headhunters и печално известните безредици във Франция срещу Сент-Етиен през 1977. Дейността на хулиганската групировка значително намалява от края на 80-те години насам, успоредно с общия спад на футболното хулиганство в Великобритания. Но терминът Червената армия все още се използва широко за всички фенове на Юнайтед. Техният възход и дейност са документирани в редица книги и филми, включително от Тони О'Нил, един от лидерите на групата. В автобиографичните му книги "Генералът на Червената армия" и "Мъжете в черно". Между другото, знаеш ли от кога фигурира в емблемата на Юнайтед този дявол от 70-те години? 71-а го поставят на фанелката. Хотел Футбол Олд Трафорд е луксозен хотел в Манчестър, изцяло посветен на футбола и разположен до емблематичният стадион Олд Трафорд. Хотелът предлага невероятни гледки към него от някои от стаите и съоръженията. Построен на цена от около 24 милиона паунда, той е официално открит през март 2015. Интериорът е пропит с футболна тематика, с финни препратки и сувенири. Разполага с ресторант, наречен Кафе Футбол, а една от най-интересните атракции е мини-футболното игрище на покрива, наречено Heaven. Идеята за хотел футбол се ражда в класа на 92-а. Легендарното поколение футболисти на Манчестър Юнайтед, включващо Гари Невил, Райан Гигс, Пол Сколс, Ники Бът и Фил Невил. Тяхната цел е да създадат място, което да напомня за златната ера на футбола и да е достъпно за феновете. Основаният през 1878 година футболен клуб Нютън Хийт и 24 години по-късно преименуван на Манчестър Юнайтед, домакинства тук на Олд Трафорд от 1910 година насам. Бронзовата статуя на сър Мат Бъсби пред стадион Олд Трафорд, дело на скулптора Филип Джаксън, е официално открита на 27 март 1996. Тя е поставена на външната страна на източната трибуна с лице към улицата Сър Мат Бъсби Уей, която е преименувана в негова чест през 1993. The United Trinity, или Обединената тройца, е легендарното трио от футболисти на Манчестър Юнайтед, съставено от Джордж Бест, Денис Лоу и сър Боби Чарлтън. Тяхното влияние и величие са увековечени с статуя по подобие на тази на сър Мат Бъсби. Заедно те повеждат Юнайтед към исторически постижения, като стават първия английски клуб, спечелил купата на европейските шампиони през 1968 година.
Също така, тримата печелят златната топка, докато играят заедно в един и същи клуб, което е уникално постижение в историята на футбола. 2-2 marcadore Zirkzee. 2-0 Manchester United. I hope 2-1 favor Manchester. What do you think about Ruben Amorim? Is it the right guy for Manchester? No, not at all. I think we should sack Ruben Amorim and look forward. Yeah, look for someone else. Но и проблема не е в треньора. Много сбъркани неща в Манчестър Юнайтед, за съжаление. По този начин изглежда официалният фен магазин на Юнайтед. И точно в момента тече реклама с участието на Димитър Бербатов относно новия адишън на екипа. Това, което ще видите, по никакъв начин няма да ми развали настроението и очертаващото се желание да бъда част от утрешния матч за първи път в моя живот. Но ето така изглежда моето кътче в официалния магазин на Манчестър Юнайтед, поради простата причина, че няма съблекалник. И хората, както виждате, се събличат директно в магазина. Тук-що един човек бе по долни гащи, нещо, което, както предполагате, не мога да си позволя да заснема, тъй като не искам да накърнявам личността му, но това е така доста сериозна черна точка. Запознахме с едни българи от Марица Пловдив, които казаха: Тодоре, тези хора са над нещата, на тях не им пука. Ами, не ми е комфортно да се събличам гол в официалния магазин на Манчестър Юнайтед. Определено това е страхотно разочарование. След като бях доста странно изненадан от невъзможността да премеря желаните от мен артикули в пробна, се отправям към едно легендарно и също така тъжно място. На 6 февруари 1958 година светът беше на път да загуби едно от най-ярките си футболни поколения – бебетата на Бъзби. След като току-що бяха елиминирали Цървена звезда в среща от четвъртфиналите за кеш след 3-3 в Белград и с общ резултат 5-4 и мечтата за европейско величие беше жива, отборът на Юнайтед летеше обратно към вкъщи. Поради нужда от презареждане с гориво, самолетът каца в Мюнхен. При първите два опита за излитане, пилотите установяват проблем в двигателя. При третия опит, в 15 часа и 4 минути, се случва необратимото. От 44 души на борда, 23 загубват живота си. Сред тях са 8 от талантливите футболисти на Юнайтед. Загиват и 3 души от персонала на клуба, както и 8 журналисти. Отборът е опустошен, а бъдещето на сър Мат Бъзби, който също е тежко ранен, изглежда несигурно. Катастрофата отнема животи, които можеха да променят хода на историята на английския футбол.
Изградил съм си в годините обичай, когато посещавам даден стадион, да го обиколя отвън и след като разгледах с интерес подстъпите към трибуната, кръстена на сър Боби Чарлтън, с бърза крачка любопитството ме отведе до легендарния Стретфорд Енд. През десетилетията преди модернизацията на стадионите, Стретфорд Енд е била най-известната територия за правостоящи в английския футбол. Тази трибуна е била епицентър на шума, на яростната подкрепа, която е карала противниковите отбори да се чувстват особено некомфортно. След трагедията в Хилсбъро, местата за правостоящи са премахнати и Стретфорд Енд се превръща в изцяло седяща трибуна в началото на 90-те години. Трибуната е преустроена в двуетажна структура, която днес побира хиляди седящи фенове, но духът остава същия. След като направих пълна обиколка на Олд Трафорд, се насочих към легендарния бар Трафорд да дегустирам няколко от най-разпознаваемите за Британия видове бира, но с разочарование установих, че той не работи точно в този ден и час. Пъбът е открит през 1902 година, първоначално като част от хотел Трафорд Парк Хотел. Той е бил разположен в сърцето на Трафорд Парк Вилидж, жилищен комплекс, специално построен за работниците на първия в света целенасочено създаден индустриален парк Трафорд Парк. Пъбът и хотелът се превръщат в социален център за работниците и място за веселие след работния ден. За мое щастие, Bishop Blaze, също толкова известен бар сред феновете на Юнайтед, ни очакваше с отворени врати и само едно пресичане на булеварда ме делеше от това най-накрая да отпия първата си бира за деня. В Германия имах възможност да пия бира, вдъхновена от хип-хоп културата, а именно белгийската крафт хип-хоп Headbanger, и сега дойде времето да опитам бира, свързана тясно с метал музиката. Историята на бирата Trooper започва с сътрудничество между легендарната британска хеви метал група Iron Maiden и семейната пивоварна Робинсън от Чешир, Англия. Вокалистът на групата Брус Дикинсън, който е голям ценител на бирата, е главен инициатор за създаването на уникалния вкус на пивото. Оригиналната Trooper е първокласен британски ейл с 4,7% алкохолно съдържание. Бирата е кръстена на едноименната класическа песен на Iron Maiden The Trooper, която е вдъхновена от историческата атака на леката бригада по време на Кримската война през 1854 година. Бирата на мен много ми харесва. Добро утро от мрачен и дъждовен Манчестър. Нещо, което очаквах, следейки прогнозата. Насочвам се към Националният музей на футбола в Манчестър, най-големият музей в света, с мисията да открия артефакт, да открия предмет, свързан с историята на българският футбол. Всички вие, които сте запознати с футболната култура, с ултрас културата, сте наясно, че това улично изкуство, което се наблюдава в повечето от европейските градове и градове, в които има силни европейски грандове, държави като Германия, Испания, Италия, тук графити футболната култура и стикер културата е на много ниско ниво, дори бих казал, че не съществува. Живея точно до стадиона на Манчестър, на броени метри. Имах възможност да обиколя квартала около стадиона. Никъде не видях графити,
в прослава на Великия Манчестър. Надписи, обидни надписи от фенове на Манчестър Сити и така наречената стикер война, която в Германия, в Италия е страшно много развита. В сърцето на Манчестър се издига една сграда с изключително историческо значение за английския и световен футбол – Националния футболен музей. Разположен в сградата Урбис, той е домът на най-богатата колекция от футболни артефакти и интерактивни експозиции в света. Музеят е създаден за първи път в Престън, Ланкашир. Открит официално на 21 юни 2001 в трибуната Бил Шенкли на стадион Дипдейл, домът на футболния клуб Престън Норт Енд. Въпреки успеха си в Престън, ръководството на музея осъзнава, че за да достигне до по-широка и международна аудитория, се нуждае от по-централно и достъпно местоположение. След дълго обсъждане, през 2012 музеят е преместен в Манчестър. Интересен факт е, че легендарният футболист на Престън Норт Енд, Том Фини, в знак на протест изтегля дарените от него експонати. Той е прекрасно сега. Този мини Купър е бил собственост на първата футболна суперзвезда, легендата на Юнайтед Джордж Бест, който е имал страст към колите, особено към минис. Кулминацията в кариерата му настъпва през 1968 година, когато Манчестър Юнайтед става първият английски клуб, спечелил купата на европейските шампиони, а Джордж Бест е отличен с златната топка за най-добър футболист в Европа. На Джордж Бест ли принадлежаха думите "изхарчил съм много пари за алкохол, жени"? Но и за глупости съм дал. Но и за много глупости съм дал. Ето така изглежда 4-етажния национален футболен музей, който за моите представи е една огромна камера на времето. Тази картина изобразява типичен футболен матч през 19 век. Така, това е фланелка, която от вълна, може би, от първият международен матч на Англия срещу Шотландия, 1872 година. Това е първият шампион на Англия, Престън Норт Енд, непобедимите. А ето така изглеждала топка от 1894 година. Този шал на Ливърпул е оставен в знак на почит към жертвите при Хилсборо, 1989 година. Озовавам се сред произведения на изкуството, които не само изобразяват футбол, те го превръщат в митология. Картините са с наситени цветове, като емоциите по трибуните, а между тях стоят сувенири и предмети на отбори от всички краища на Англия, сякаш събрани от хиляди различни съдби. Шалове, значки, билет от матч, който може би е променил нечий живот. Витрините изглеждат като олтари, подредени от самата памет. Тук може да видите една колекция от хладни оръжия, които полицията е залавила в продължение на десетилетия от фенове на различни отбори, които са се опитвали да ги вкарат на стадиона. Ето тук даже има верига от велосипед. Докато вървя напред, залата просветлява от LED екран с филми от епохите на футбола. Черно-бели кадри, в които кълта хвърчи от обувките, трибуните са гъсти като фабричен дим, а топката изглежда нарисувана на ръка. Интерактивни образователни игри канят посетителите да изпробват реакциите си, да обогатят знанията си, да усетят как стратегически решения променят резултатите на мачовете.
Колекцията от старинни гербове на английските отбори стои подредена като хералдическа галерия. Символи, създадени преди десетилетия, всеки носещ духа на различно футболно племе. Малко по-нататък висят с изтъркани букви и цифри табели на улиците, на които някога са се издигали легендарни стадиони. Следват афиши и плакати от исторически матчове, графични хроники на еуфория, драматизъм и съперничество. Това е първият носител на FA Cup в историята на английския футбол. Финалът се е състоял през 1872 година, във времена, в които България е била все още под османско робство. Този човек беше един от любимците ми, когато бях малък. Колекцията от фланелки, не копия, не реплики, а оригинали, носени от легендарни световни футболисти през различни епохи, могат да спрат дъха на всеки запален фен. Те лежат като текстилни архиви на моменти, които са определяли сезона, отбора, а понякога и цяла ера. Това е фланелката на краля на футбола Пеле от 1958 година. И както виждате, той е бил изключително втален и слаб. Оригиналните купи от FA Cup и от дивизиите блестят като артефакти от собствен пантеон. Блясъкът им е не просто отражение на лампите, то е отражение на живота на хиляди играчи, които са оставили обувките си по терените на Англия. Малко по-нататък за стъкло стоят снимките от първата европейска купа на Юнайтед. А непосредствено до тях тягостният контрапункт – фотографиите, посветени на трагедията от 1958 година. Катастрофата в Мюнхен. Счупеният самолет, лицата, които никога няма да остареят. В зоните за игра с топка посетителите се впускат в малки предизвикателства, усещайки как дори в музея футболът продължава да бъде движение, да бъде импулс. Много приятно ме изненадаха автентичните записи от съблекалните, на които треньори държат при повдигнати речи за вдъхновение. Джак Чарлтън казва, че единственото място, на което не е позволено да се пуши, е в влака по време на пътуването за дадения матч или в клубния автобус. Като важна част от експозицията са различни футболни аксесуари – бутонки, вратарски ръкавици, кори, чорапи. Дреболи, но за музея свидетелства за развитието на спорта, за еволюцията на играта, за начина, по който всеки детайл променя скорост, сила, риск. The Art of the Game е завладяваща изложба на артиста и колекционер Майкъл Браун, който представя футбола през призмата на визуалните изкуства. Тази картина на римска тема е почит към футболният отбор на Манчестър Юнайтед. В центъра Ерик Кантона държи английското знаме. На заден план менеджерът Сър Алекс Фъргюсън е коронясан с лавров венец от защитника Джон Къртис. Отпред, отляво надясно са седнали Фил Невил, Дейвид Бекъм, Ники Бът и Гари Невил. Това е начинът, по който Артур Кинард празнува победата в петото издание на FA Cup през 1882 година. Най-накрая се намирам пред витрината, на която е разположена световната титла от 1966 година, спечелена от Англия на финала срещу Германия с резултат 4-2 след продължение и фланелката на Джоф Хърст от матча. Миро, какви са ти очакванията за матча днес? Надявам се най-накрая момчетата да покажат, че могат да играят като отбор, защото на този етап
всеки дърпа за себе си, опитва да покаже най-доброто, но никой не мисли за колектива и реално погледнато колектива е най-важното от всичко. Няма значение индивидуалните качества. Или можеш да работиш там, или не можеш. Тук-що забелязах първият артефакт с наличието на българския флаг. Ето това е знаменце от 66-та с нашето знаме. Народна република България. Изданието от 7 юли 1966 година. Така. Bulgaria also. It's over there. It's our flag. You're right. Thank you. Рубен Аморим правилният човек ли е за Юнайтед? Като всеки фен на Man United се надявам да е правилният. Ще разберем съвсем скоро. Какви очакванията за мача днес? Победа за Юнайтед. Добре, и много интересен въпрос. Ван Нистелрой или Бербатов? Бербатов. Ние сме българи, все пак трябва да се подкрепяме. Изкачването до последния етаж на Националния футболен музей беше като пътешествие във времето. Озовах се в залата, посветена на богатата колекция от футболни списания. Тук-що открихме Бербатов. Христа Зора. Ето го, в едно как се казва това списание с Кивесни, не? Match of the Day. На BBC издание. Ето го и Димитър Бербатов. Ейсбол контрол. Казва, че бил кралят на контрола. Това е на Ференц Пушкаш фланелка от 63-64. Златната топка на великия Джордж Бест от 1968 година. Мисля, че съм доволен след посещението на Националния футболен музей в Манчестър. Открих програмка, която е посветена на груповата фаза на световното през 66-та, в която българския национален отбор е в компанията на Португалия, Бразилия и Унгария. И също така игра, в която се споменава, че България е участник на европейското в Англия през 96-та година. Също така намерихме списание, в което имаше много кратка статия за Бербатов. И смятам, че трябваше по някакъв начин да намеря фотография или някакъв видеоматериал, в който се споменава, че именно срещу Юнайтед Стоичков вкара своя гол номер 100 за отбора на Барселона. Велик момент за историята на българския футбол все пак. Мисля, че съм доволен. Три часа преди началото на матча между Юнайтед и Челси, тук що бях намокнен жестоко от минаваща кола, се отправям към стадиона. Бях предупреден, че тъй като съм много емоционален и съм свикнал на по-всеотдайна публика, не че английската не е такава по време на мачовете, но ми казаха, че ще ми бъде много скучно. Искам да се убедя в това. Какво се случва в типичните манчестърски пъбове, броени часове преди матча на Юнайтед? Питам моя брат Генов, имаш ли да купя ли дъждобрани? Не, няма да купуваш дъждобрани, имам 2 чифта дъждобрани. Генов, да купя ли дъждобрани? Не, имам 2 чиста дъждобрани, братле, спокойно, не се притеснявай. Според вас имам ли дъждобран в момента? Обаче имам Rainforest. И няма да имам никакъв проблем. Но проблем ще има днеска Челси Лондон. Това е една от най-големите обиди да носиш half scarf, т.е. шал, който е наполовина, примерно както в момента на Челси и на Юнайтед. Има барове, в които
има указания, че е забранено посетители с подобни шалове въобще да припарват до дадения бар. Това е страшно неуважение за... То не е от културата, каква култура? Футбол, но съпорта с културата. Дъждът не спираше да вали, превръщайки Railway Road в блестяща лента, която засилваше блясъка на сияещото ми от щастие лице, че точно в този ден съм там, в този квартал, до този стадион. Отивам в един от най-емблематичните пъбове до Олд Трафорд и от тук вече чувам, че хора пеят песни. Опашката е брутална и няма как просто да влияе за мен. Намирам се в един от най-легендарните пъбове на Юнайтед, казва се Трафорд, и това е обстановката, която предшества всеки един матч на Юнайтед. Мирис на наливна бира и пъбът кипеше. Подобни сцени са ми много добре познати. Млади фенове с клубни фланелки, викове и безкрайно вълнение. Но тази вечер нещо беше различно. В дъното на едно от помещенията, пред знамето Red Trafford, се намираше група от възрастни мъже на възраст около 55-60 години с очертани от времето, но одухотворени лица. В началото изглеждаха просто като част от тълпата, но само няколко песни ми бяха необходими да забележа впечатляващ модел. Възрастните фенове задаваха тона, избираха следващата историческа песен и останалите ги следваха. За мен това беше странно. Досега винаги бях свикнал да виждам младите фенове да бъдат енергийната сила, а възрастните мълчаливи наблюдатели. Смятам, че точно по този начин е правилно да се демонстрира уважение и признателност към по-възрастните, към онези, които са пазили и предавали традициите на любимите ни отбори през годините по стадионите и на улиците. Изключително интересна ситуация, която за пореден път няма как да се случи в България. Привърженици на два противоположни отбора, ако мога така да го кажа, да са в непосредствена близост и нищо да не се случи. Те не ги псуват, брат. Тук-що група на Челси премина необезпокоявано през това множество, което виждате, привърженици на Юнайтед. Най-накрая Олд Трафорд. Много неща си казахме с някои от фановете на Юнайтед. И едно от тях беше, че те биха били дали всичко само и само да може да имат футболист като Димитър Бербатов. Супер спокойна атмосфера, минути преди началото на матча. Това много ме озадачава. Причина... Кажем, уникални шматки. Причината стадиона да не е пълен 11 минути преди началото на първия съдийски сигнал е това, че всички се наливат с бира до последно.
Даже дори Челси в момента са най-гръмогласни на целия стадион. Пак ни им е пълен сектора. Да, и те пият бира, защото пак ни им е пълен сектора. Макар първоначално написана от Джон Денвър като ода за Западна Вирджиния, песента Take Me Home Country Roads намери своя втори дом сред феновете на Юнайтед. С мелодраматичен текст, който носи усещане за принадлежност и купнеж за вкъщи, песента по традиция се изпълнява преди началото на домакинските мачове по трибуните на Олд Трафорд в последните години. Феновете я припяват с променен текст или в оригинал, превръщайки я в химн на единство и любов към клуба. За мнозина дума от песента символизира именно стадион Олд Трафорд, мястото, където се чувстват част от нещо голямо и значимо. Матчът между Юнайтед и Челси завърши с победа 2-1 за домакините, след драматичен развой, включващ 2 червени картона и обрат във владеенето на топката през второто полувреме. Препълнение 74 000 Олд Трафорд очаква победа над Челси в много важен матч за Рубен Аморим. Срещата започна взривно. Вратарят на Челси Робърт Санчес получи директен червен картон, след като излезе извън наказателното поле и фаулира Брайан Мбелмо, лишавайки го от чиста голова възможност. В 14-та минута Юнайтед се възползва от численото си предимство и капитанът Бруно Фернандеш отбеляза своя 100-тен гол за клуба с удар след подаване на Патрик Доргу. Знаеш, че ще влезе в първите минути 1-0 за Юнайтед. В 37-та минута червените дяволи отвоиха преднината си. Каземиро отбеляза с глава от близко разстояние след асистенция на Хари Магуайер. В петата минута на добавеното време ситуацията на терена отново се промени драстично. Нещата стават много интересни, защото Каземиро с червен картон и силите се изравняват. Юнайтед и Челси са с по 10 човека. След почивката силите от Лондон успяха да наложат преса и да доминират във владението на топката, докато Юнайтед се фокусира върху опазването на резултата. Нещо, което не мога да разбера е как, след като Челси отбеляза гол, малката им агитка започна да пее супер брутално и целият Олд Трафорд стоеше и никаква реакция. Манчестър Юнайтед успя да удържи крехката си преднина от 2-1 на проливния дъжд и спечели 3 точки в това хаотично и драматично дерби. Разочарован съм от атмосферата на Олд Трафорд по време на матча на Юнайтед срещу Челси. Очаквах театърът на мечтите да кипи, но вместо това бях свидетел на изненадващо тиха публика на домакините. За разлика от феновете на Юнайтед, привържениците на Челси многократно надвикаха стадиона и създадоха далеч по-ангажираща и шумна атмосфера. Страшно мързеливи фенове. По-скоро смятам, че това се дължи на погълнатия алкохол. Също така ми е супер странно след победа и то такава драматична на Челси, публиката на Юнайтед се оттегли от стадиона, все едно нищо не се е случило. Супер тихи, супер кротки, английски нрави. Така че е време да насоча вниманието си към доста по-темпераментни публики и държави, в които наистина страстта е доста по-изразуема.